И коста хора, аз съм Firefox GameSC, днеска с Здака БГ, Джидоди, Явката В и последният човек, не знам кой. Ще играем Minecraft Skywars. Мега. Спортен забива. Имам само един кит. Наистина забива. Хора, не знам какво се случва, нещо от Twitch прецаква работата. Другият човек е Дафарчев. Сега всеки по един че взема, али те? Номерът, че нито играта ми органи в TeamSpeak, следователно проблема е в Twitch и OBS-а. Channel not found ти пише. Да, трябва да е проблем на Twitch. Проблема е от Twitch, защото се чуваме, нямаме това нищо. Нямам се оправи. Тя ще бутнат стрелята. Да взел борч там. Ръчнаха ги на другия остров. В момента имате офлайн. Офлайн ли ме е стрима? Иде майка. Какво се случва? Нямам повече кобълстон аз. Те ме ръчнаха от заря, му убихме ги. Добре, пазеца. Някой от нас умря ли? Не. Не умря от Аз съм. Това е джидо отзади да ме мича. Има хора с лайк. Нямам нищо аз. Някой го взе. Стрелят на скрица. Аз фрълих по. Долу така е ран. Дайте да ретритнем, да се напълним живота. Ръчнаха на! Ето сме размазнали. Мисля, че то се кило защото се обърна някакво странно. И ето ни отново следващия... Аз съм толкова не мога да стримам, няма файда. В следващия Skywars. Може всички да играем в соло. Всички да сме соло. Къде сме соло ли? За другия стрим, ако съберем достатъчно събови, ако всичките се пуснем соло 12 човека, ще ме е забавно. Само сега да не наръчнат. Ние вчера... Прини. Хора, ако в момента ме чуете в Twitch, проблема не е от мен, проблема от Twitch. Аз имам меч лък. Някой да иска лък? Аз. Къде е? Тук горе съм. На мен ми е забило лоши докато си в Mineplex. Нещо не е да. Да правим към това остров ли? Аз сега ми да правя към средата. Да се борят. Не те бутнат, да. Сочкам стрелите. Нямам стрели повече. Имам една. Явката умря. Как те убиха, брат? Стрелята. Идвай. Как го убиха буркия явчове? Ръшкайте. Ай. Let's do this. Дом. 1 на 4. Зад вас. Те нямат оръжие тез. Бой, неговата мама, бейте го. Цели го, не умря човек. Аз го целих. Елате да дам регенерейшн, елате до мене. На 2 сърце. 3. Умрях. Умря. То става, бе. Дали тъпо умряхме. И ето ни в следващия Skywars. Минава 10 минути. Вижда също е пак от тази малко.
Баго тая малко. Знаеш кой ка? Галка най-якото кажи ми. Също така може би скоро ще кача Някой на има ли кит CSGO. тук за мегата? Аз не. Аз Аз нямам. събирам стинки да се вземат. Аз имам 10 000, ама не знам как се купува. 15 000 струва долу от стинките, като се извън от играта се път. Аз съм човек, братле, има някакви личице, ще свършвам с малко стрима. Може би това е максимум, още едно Skyward ще направим. И ако е добре стрима, ще играем малко с Elijah Hearthstone и това ще е край на стрима. Да, всички се върнат в първия чест. Да, тук има меч вътре, вземи го вътре. Оставя го вътре обратно. Така. Той са ми момичета. Аз нямам меч. Аз ще дам. И аз не. Окей. Най-ви го брадва това. Меч. Аз също ще го направя. Окей. Само трябва малко дърва. Какво става тук, работите? Аз имам. Имам Regeneration Potions. Айде да правим да направо Аллах Акбар нататък. Не чакай. Гледайте ма, да не мога някак сега. Само да направя меча. Кой стреля? Ние. Айде. Идвайте всички. Заедно, идейте ли да ръшвайте? Наберете се заедно да се. Firefox. Айде отсреща. Идвам. Също тук има съндъци. Също няма съндъка, обране. Тук с долу са. Не долу. Убий го. Найс. Зад вас, Има зад меч, вас. диамантен меч. Ой! Аз умрях. И ето ни тук в следващото и последното може би. О, По-скоро следващия и последен. Дижо с вас съм. супер. Да саботираш това отбор да ги бием. Така. Също така Знам, че може, малко на стрима, но съм много гладен вече. може би стрем на... Снимли сме? стрем. Снимам на Rocket League. Това трябва да го спечелим. Макирки тук диаманти не. Дидо, някакво момче пита всяка вечер ли стримваш. Почти. Общо взето между 4 и 5 дена седмица се стримам. Обаче сега като почнем да играем пак взел ще стримам доста често, защото ти играеш стримам, ама там че ще има мрънкане. Може да друга играем, може да друга играем. Ама, Има хакер. колко знам. Вой, да, телепортира се този тук при нас. И един, нали, Да. един от нас ще го събаря с яйца и той се връща с флай горе. Бай. Добре, извикай. Аз пак умрях. Някой да има да регенерира. И ето ни тук в последното Skyward. И че не съм последното. Говоря, но просто... не Ай, знам, много няма сериозно да какво играете. говоря. Ги размажем. Какъв вид кредитна карта? С дебетна карта се взех майка. Ай, вземам. Това е интересен мап, този много макев винаги горе като скачаме много яко. Да. Това е един не от боя. любимите мапа, между другото. А някой да ми трябва да стрели? На мене. Меч мога да ви дам. Аз искам. Дай меч. Аз.
Така, сега отсреща има колеги някакви. Дайте да правим... Там път. Един го убих. Браво. 2-3. Браво. Ти ли ги избия, брат? Да. Ти си царове, брат. Ние ти даците сме ли нормални? Така тук няма ли нещо? Сега, със ока. Стрелят нас, стрелят, кажете. Май да. Нема се борят, сега ще плача, брат. Ай, момчета, готово, пътя е готов. Това е тук да не пани. Firefox. Някой умря ли? Да. Аз стрелнаха ме. Айде тук да се качаме горе бързо. Давайте горе. Къде? Тук пътя нагоре. За да вземем горе хубавото. Хубавото място да вземем горе. Ама ти, защо няма нещо от тази мизерия, човек? Да изчакам да се рефилна честите. Това е последното ми. Така да иначе. Аз му мога тук ще ги целя. Сега съм раз много тъпан. Тук се подреждам инвентара. Умерна ли? Това е 4 лева. Potion of Speed. След колко 3 минути? Дотка само един чест има. О, за малко. На долния етаж ме е чайно. Чантник тебе, ама. Съвсем Това не са малко. енчантните, момчета. Не го цели. Чатни са едно супер... О, каската ми! Падна ми каската. Долу има. Единия го учих. Умря. Убил. Браво е. Айде. Такива за сега. Някой да има стрели? Нямам. 2 минути до рефил. Има живи колко човека? Не знам. 4. Тима. Не, ние сме 4 живи, 11 има може. Един се качва. Кой ми взе шапката от тук? Бях я изтървал. Явката. Явката, дай ми шапката, бат. Не, обърках се така, просто се качваше. От друга страна някой ми взе шапката и ще ме връща. Ето. До средата на енчантинга има двама. Не е там. Аз имам едно TNT, кой да го правя? Аха, бара. Ала. Вляво от нас тук дете енчантинга има. Може би да тръгнем да правим мост към оная част е там, а? Вляво от нас има един. Към лилаво. Не към зелено. Не! Окей. О, не към зелено, на зелено няма никой, то спадна току-що. Окей, давайте. Да правим мост само да е почти готов. Толкова въпчете му. Аз ще ви казвам, ако някой стреля. Един е дет. Имам още малко повече. Но обратно го постави, вече трябва да стигнеш там. Кой ще победи, останаха малко хора. Около 10-15. Хайде ги изтъкваме. Те не очакват. Някой да остане там, сега за рефил. Трябва да се върнем някой там и някой тук. 14 човека общо. 15 човека остават само И живе. 4 Аз там. с нашия отбор. Да се купя, да изчуя, да не ме изиграят и да ме дърпнат преди всеки път. Долу! Не е възможно. Трябва да клиш към мен. Къде си взети надолу? Ето си два. Да помоля нещо. Ой, не, то сме удари. Чакай. То сме някакъв странен такъв. Аз чакам за рефил. Да, чакаме. Затвори го. Още 10 секунди ще се съберем всички. Без мене. Аз го съборих май. Бой, то се хакерът човек. Нали? Не бе. Зараз взима.
От друга страна, от друга страна. Взех каска. Идвам. Значи една такова. Гидо! Затвори ги, затваряй. Затваряй бързо. Чупиха. Някой да помогне, умрях. Да, хора, това смятам да То открепя, се хакер 100%. за да не стане толкова дълъг. Човек, той е бати се явният И надявам се да го хареса. Няма такъв крайен.